Здравейте, дечковци. Преди малко сложих Елиза да спи. Хапна, нахрани се и полегна. Разбира се, това няма да е за много дълго, така че ще използвам времето, за да ви разкажа какво се случи от предишния път. Мъжът ми се прибра от командировка и донесе някои дрешки. Ще ви покажа един пример за това какво предпочитам в момента да се използва. Ето, има шапче с ушички. Тези ушички са много модерни напоследък, не знам защо. Задължително цип, това е външна дрешка. Тези ръкавки, които са с ръкавички, които се прегъват по този начин и стават като ръкавки. И разбира се, тези въпросни кръчета, т.е. тази част не е отрязана и не трябва да се слагат обувчици или чорапки. Това е много удобна дрешка. Има такива, които са без качулка и за вътре, за дома. Не само за навън. Лично аз ги предпочитам, тъй като са много удобни. Понеже Лиза е малко по-будно дете, постоянно шава, мърда нещо и ми е трудно да закопчавам тези копченца. Това за ципчето е най-добрия вариант. Бързо, лесно и също така не губите време и може да си обърнете внимание с бебето, а не да се изнервяте както аз правя. Това, което натрупах като опит от използването на дрешки, е може би това, че трябва дрешките задължително да се закопчават отпред. Елиза в момента е облечена с такава дрешка, докато е в къщи, която пак има такива крачета, за да не слагаме чорапки, които не са изрязани. Ръчичките обаче са изрязани, тъй като до момента слагахме ръкавички, вече не слагаме или то не през деня, защото вече не си драскаме лицето, а само за през нощта, когато е по-хладно. Защото често, когато стана през нощта и пипна ръчичките, те са студени. За дрешките е задължително. При мен трябва да се закопчават отпред с копченца. Като копченца трябва да са метални, защото няколко пъти си харесах дрешки, които са с пластмасови копченца. И когато ги изгладя, тези копченца се стопяват и не могат да се закопчаят. И общо взето не вършат работа. Трябва да се сменят с метални. То няма за кога реално, защото знаете, бебетата бързо растат. Също така, тези дрешки, които се обличат през глава, лично на мен са ми много неудобни. И първия месец, когато не бях запозната всъщност, че по-удобни са тези, които се закопчават отпред. Имахме от тях, но бяхме взели от тези, които се обличат през глава. От това Елиза се изнервяше, плачеше. Аз също се изнервях, защото първо ме беше страх да облека. Знаете, първия месец детето не мога да си задържи главата изправено само. И се притеснях да не я наръна по някакъв начин. И двете, като се изнервахме, ставаше много страшна ситуацията. Общо взето вдигаха ръце на моменти, но в последствие тези неща преминават и се научих, че трябва много търпение и, разбира се, правилните дрешки. Това е, което искам да споделя за всички бъдещи млади майки. Да си взимат дрешки, които се закопчават отпред, които не минават през главата по никакъв повод, които са с метални копченца и, разбира се, взимайте и дрешки с цип, така ще ви е по-лесно и вие и детето ще сте спокойни и щастливи. Другото нещо, което исках да ви споделя, е, че Елиза започва, забелязваме вече, да си смуча палеца. Това се случва, може би, в последните две седмици, затова взех ето тези рингове, които се водят гризалки, ако не се лъжа. Те са три за различен период, като този светло-синя е от първия месец.
На мен лично ми е много странно, защото пробвах да й дам, но първо, че устата е много мъничка за момента. Единственото, което прави, е да задържа вече. Това ми прави впечатление, че задържа предмети. Но не го гризе. Обича просто да си смуча палица. Дори и въпросната бива, както аз я наричам, на Авент сме взели една. Я изплюва, не обича да я смуче. Обича да си да си яде мляко от шишето с биберона. Те по повод хващането взехме една играчка, която е дрънкалка, която е цветна, както виждате, за да може да привлича вниманието. Има една закачалка, която може да се махне. И разбира се, тази закачалка служи за закачане на количка на креватче. Двете части, дупето и главичката на тази болечка стоножка, са с дрънкалки, така че да предизвиква и слуха на Елиза, да й предизвиква нейното внимание. Също така тя се разтяга и когато се връща, прибирайки се, вибрира и всъщност тогава започва да се клати и тази дрънкалка. Дрънкалките са различни в двете части на играчката. Много я харесва, защото е цветна и привлича вниманието. Друга играчка, която всъщност използвах, докато вземеме тази, тъй като до този момент единството, което исках да взема, активна гимнастика, но четох, че е най-подходящо да се вземе при навършване на 3 месеца и след 3-я месец. Но тя започна да се заглежда много по-рано и си бях харесала един модел активна гимнастика, който в последствие се оказа, че го няма и трябва да се поръчат. За момента го очакваме и да го има в наличност. Затова използвах ето тази играчка, макар и в по-студени цветове. На едното краче, като го стиснеш, издава шум. Сега да видя на кое е другото. Е на това краче, има дрънкалка. Тази играчка ни е подарък от УНИЦЕФ, когато снимахме рекламата. Елиза беше на 2 седмици. Използвах се след първата година, но това ми беше единствения вариант за момента, тъй като започна да се заглежда. Допреди това не съм мислила за играчката, тъй като не се заглеждаше по цветове. Много интересна играчка. Тук се крачетата се свалят по този начин. Ето това се, след което се събира. Малко попритеснихме Лиза. Отвори очички, дано не се събуди. Тук имаме с едно копченце. Това вече, когато започне да си играе, надявам се, че освен свалянето на кръчетата, ще успее после да ги сложи обратно. Но това на по-късен етап. Някой се разбужда отзад и може да се изнервиме, затова ще бъда малко по-тиха. Не знам дали чувате, но съм пуснала музика, за да не свиква да спи на тишина, тъй като много често се стряска. Също така, когато се роди, лятото беше много топло и се оказа, че всъщност това е основна причина тя да не може да спи. Ето, почнахме да се изнервяме. Обича да спи на по-студено, разбира се, облечена. Сега, когато застудяха дните, тя започна да спи дори по 4 часа на денонощие, което е много. Другото нещо, което забелязах, е, че обича да спи на тъмно. Затова и съм пуснала пердетата. Заспивай, мамо. Няма, минаха 5-10 минути и това ни е съня. Ето сега ще ви я взема и ще ви я покажа. Няма да те покажа аз тук на дечковците.
Хайде да те видят дечковците. Ето ни. Не знам дали се вижда нашата прическа. Малко панкарската, както сме заспали. Бях я сложила на моето легло. Там е по-мекичко. Да, мамо, виж. Виж каква си хубава и голяма си станала. Миришеш хубаво. Опа, някой повръща. Ми да, ще повръщам. Това ми е работата. Да ям, да спя, да повръщам, да те тормозам. Да. Няма злато. Тази играчка, която ви показах, много обича да я хваща за тази част, за която се закачва. И я размята наляво надясно. Много е интересна. Ето, къде имаме играчката ти? Няма да ти я взема. Спокойно. Спокойно. Освен това, че напоследък захваща разни предмети и се заглежда по тях, докато правим гимнастика, докато я вдигам, за да се изпъне на крачетата си, тя започва да ходи, да прави крачки, разбира се, докато я държа. Няма злате. В някое от следващите видеа ще ви покажа точно за какво става въпрос. Не знам доколко е нормално да иска да ходи още преди да е навършила 3 месеца. Но пък аз си не я спирам, напротив. Упражняваме си се, що ми иска. Значи, мама ще те подкрепи. Също така, докато правихме гимнастика и бяхме по коремче, ние се обърнахме по гръб, което се случи за първи път преди около седмица. Оставяме по коремче вечера за по 5 минути, за да се пораздвижи малко, да изсъхне дупето, защото, както знаете, след сменяне на памперса и миене, намазване с крем против подсичане на дупето, се оставя в рамките на 10 минути да подиша кожата. Независимо дали мия дупето, дали го мажа с нещо, при всяка смяна на памперса аз оставям около 5-10 минути кожата да подиша. Защото, какво да имам? Представете си, вие да сте нон-стоп с памперс и аз лично съм с много чувствителна кожа и дори при памучно бельо понякога получавам обриви. Така че ние не искаме нещо дупе да се подсече, нали така? Също така, трябва да... Това го правя, за да може кожата да диша, да изсъхне, защото тя постоянно седи в течност, нали? В урина. Да, мам. Какво има? Пак ли гладня? Нищо се въртиш. Това е за сега. До следващия път. Надявам се да не сме лепнали някоя болест до тогава. Чао и всичко хубаво, дечковци!